специален ден, затова съм си сложил възможно най-шантавата вратовръзка. От кога чакаме да направим това видео с диня. Най-накрая е сезона на дините и е време да направим така дългоочаквания клип, в който вместо ваза ще използваме за нашото наргиле една хубава 8 кг диня и така, да го гледате. За основа на наргилето ни ще бъде тя. Така, за тръба ще използваме частта от стъкленото ни наргиле на мазая. Ето така, чашката с тръбата заедно, защото е много по-лесно. И тютюна по традиция много готин микс. Алфакер, има диня, малко ментичка, малко лимон с грейпфрут, доста готино ще го миксираме. И останете с мен, за да ви покажа как се прави всичко. Започваме с големия кухненски нож. Тук ще направим напречен разрез в горната част на динята. Целили сме зрял плод, който е супер. Сега, за да ми е по-лесно и удобно, ще сложим купата тук и ще центрираме нашето бъдещо наргиле. След което идеята е да издълбаем вътрешността. Може да пробвате с лъжица, аз ще пробвам първо с ножа и след това с лъжицата и да отделим ето тук. Ето така, от които половината ще запазим за сока на нашето наргиле, другата ще почерпим жените на операторите, защото им течат лигите в момента. И продължаваме хубаво с издълбаването на вътрешността, както виждаме. Ами, може съвсем така да се види вътрешно. Може съвсем така финално да оформяме с лъжицата да мине още малко и да освободим място в купата. След като сме издълбали динята, ще преминем към правенето на място за нашата тръба, пробиването на дупка в охлопачето ни. Ето така. И понеже имаме малко по-такъв екстраординари случай, в който дръжката на динята не е точно в центъра, ние ще пробием дупка точно в центъра. Няма да е тук на дръжката, а в самия център. Понеже нямам точен инструмент за това, с едно малко тарикатско ножче ще маркираме къде е средата, която е ето тук. Така. Пробиваме една дупка. Правим нещо като квадратен разрез.
Екшън! Ето така, с малкото ножче успяхме да направим достатъчно голяма дупка, за да може да мушнем нашата стъклена тръба и да натиснем хубаво, за да уплътним връзката. И затова я оставяме настрани да си почива и така. И ще пробием в нашия корпус, ето тук ще пробием с накрайника на маркуча дупка за него. Отбираме си в по-горната част, за да като дърпаме да не засмукваме от сока. И с въртеливи движения маркираме къде искаме да ни е дупката. Може да използваме, може би, чука, който е домакинския, разбира се. Така. Малко повече натиск трябва. И почваме да пробиваме вече. Ето така. Добре. Вадиме, като духнем в това. Ето по този начин. И вече имаме пробита дупка за маркуча от тази страна. Ето я. Много симпатична. Супер. И в такъв случай може да преминем към напълването на нашата ваза или на нашата диня с сока от динята, който сме взели, който сме предварително пасирали. Ето. Хубав нектар от диня. Изсипваме го в нашата. Разбира се, не всичкия, защото смятаме да добавим и лед вътре и ще отнеме още от обема на плода ни. Затова трябва да премерим докъде трябва да се сложи течност реално. Ето така. Като сложим нашата главата за наргилето и натиснем горе. Я да видим докъде е натопена пешката. Виждате ли? Натопена е около сантиметър, което значи, че като сложим и леда, може би ще трябва съвсем малко да досипем от сока. Добре, оставяме настрани тръбата ни. Взимаме лед от фризера. Благодаря. Още може да поеме. Оставяме малко, за да има за уискито после. Така. Може да разбъркаме. И да проверим отново докъде е намокрена нашата тръба. Даже тук го виждам колко влиза, а именно идеално е. Просто няма нужда повече нито лед, нито сок. Супер! В такъв случай този сок отива за консумация, разбира се. И ще преминем към
Направата на нашата стъклена чашка. Какво ще ни трябва за направата на нашата стъклена чашка? Ще ни трябва тютюна, който е тук наблизо. Който ще нарежем и нещо важно за стъклените чашки. Винаги е хубаво да бъдат облепени отвътре със слой алуминиево фолио, за да изгаря по-равномерно тютюна. Късваме си. Ето така. Взимаме ето е до нас. Един шиш и пробиваме дупки в чашката ни, където са си на оригиналното място. Ето така. Супер. Преместваме малко в страни. Взимаме тютюна. Може би ще е добре да подсушим дъската. Така, една салфетка. Благодаря. Както споменах вече, тютюна е разделен на 3 равни части, като имаме диня, имаме лимон с грейпфрут и имаме малко ментова дъвка. Настиняваме го на дребно. В нашия случай мисля, че е излишно да го подсушавам. Подсушаването се прави предимно при плодовите глави, защото плода при нагряването си пуска соковете, тютюна допълнително, ако е по-мокър, и става влажно положение, което не води до оптимални резултати. Ето така. Както казват братята руснаци, легкай, въздушна тютюн, табако викате. Ето така. И ще напълним чашката ни. То даже този тютюн ще има за 2 пушения. Абсолютно достатъчно. Без да го натискам силно с потупващи движения. Го заравняваме. Ето така. Виждате, че нищо не допира ръба на чашата, даже има около няколко милиметра разстояние. След като напълнихме чашката, преминаваме към фиксирането на нашия похлупак с клечки за зъби, след което може да го декорираме с абсолютно по ваш избор плодове, каквито желаете. Наистина, само въображението трябва да работи добре. Ние по традиция много си обичаме лимоните.
И е време да опитаме финалния продукт, като въглените ни са готови и сме си приготвили едно коктейлче с сока от диня, който разбира се остана. Взимаме щипката и един по един настаняваме кокосовите въглени върху нашата плодова наслада. Докато се разпали, имаме 3 въгленчета. След това вече може да махнем единия и да сложим Flavor Saver. Естествено ще трябва време. Сега деца сетих единствения минус, който имаме за този тип наргиле, е, че няма клапа за продухване. Тоест не трябва да духаме, поне не силно да, защото ще качим сока към тютюна. Въпреки че гледал съм, че може да се направи клапа по един интересен начин и тук с една малка дупчица, с едно тиксо. Не стигнахме чак до там, но мисля, че резултатът ни пак е задоволителен. И отне около 10 дръпки, за да разпалим наргилето. Вкусът му е страхотен, както на цялата поредица с плодови видеа, които ви правя. Не забравяйте да слагайте лед, защото е горещо, защото е яко. Дима е супер, миксът е много готин. Не сме забравили за обещанието за наргилето, нито при 500-ния, нито при 1000-ния, просто ще се натрупват и всичко ще стане наведнъж. И какво да кажа? Благодаря за палчетата нагоре, благодаря за коментарите, въпросите от клипа отдолу, благодаря на целия екип, на режисьора, на сценариста, на продуцента, на оператора и продължайте да ни сабскрайбвате и да ни харесвате, защото в крайна сметка го правим за вас. Аз не съм тръгнал тук да си пуша наргилета и да си показвам после клипа на... Много яко, до следващия клип.